едно познато име за родния бокс, Венсан Киркоров, племенник на големия Киркор Киркоров. Така че съм сигурен, че е прихванал нещо. Признай нещо, Швейцария не го свързва много с бокса. Странно ме е така. Определено българският национал Венсан Киркоров е с преимущество в този двубой. Макар е на 18 години, такъв брой срещи и то доста от тях победи, 90 и 80 и колко победи, наистина много впечатляващо. Съперникът му е 3 години по-голям от него, има 3 пъти по-малко срещи. Да, но наскоро Венсан Киркоров стана пък републикански шампион за мъже в категорията си, така че това не би трябвало да го притеснява. Със сигурност добре ги различавате двамата. Венсан Киркоров с черните гащета срещу него в синия гъл. Представите на Швейцария Микел Пали. А рефере Валери Пастухов. Малко по-висок ми се струва швейцареца. Да, малко по-високи, но пък Венсан Киркоров успя да пласира някои много хубави атаки в началото на този двубой. Имахме възможност да предаваме в нашия ефир и матча, в който той стана шампион. Така на 18 години, но наистина с много агресивен стил. С голямо бъдеще, поне за мен. Абсолютно съм съгласна, че има голямо бъдеще. А в ЦСКА с такъв опитен специалист, като главният треньор Мишо Таков. И в националния отбор. С кубинеца Арати и също и Александър Александров. Може би чухте, двамата заедно са треньори на отбора на Звездите, заедно с Владимир Поптолев. По-активен е Киркоров още в тези първи минути. Определено води играта, да. Впечатление правят много дългите крайници, ръцете най-вече на швейцареца. Който обаче въобще не му помага в случая. А успява да скъси Венсан на дистанцията, за да кара тези негови удари. И ако забеляваш, гарда на швейцареца е доста разпилян, отворен, нисък. Затова и минават ударите на Киркоров. Малко поуспокоиха темпото след по-активното начало. Пробва, виждам, че швейцареца различни варианти. За сега не му носят успех. Отново добра атака тук на Венсан Киркоров. Опита се да го контрира Микел Пали.
Според мен добър рунд за Венсан Кирков. Много вдигнаха темпото, да, още от началото на рунда. Доста интересно се развива към момента този двубой. Дано да успеят да поддържат това темпо и във втория рунд. Виждате го сега Мишо Таков. Въгъла до Венсан Киркоров. Спокойно му дава съвети. Своите 18 години със сигурност не е изморен. Да, и както казахме, много опит има. Наскоро той участва на републиканското първенство, държавното първенство, където също беше във впечатляваща форма. Знаем, че доста често е на ринга. Да, швейцарец също изглежда свеж. Той е получил указания от своя наставник. Да видим сега какви корекции ще има през този втори рунд. Много стриктен е гост-рефер Валери Пастухов. Много резки са ударите на Венсан Киркоров. А швейцарецът продължава да е така доста демонстративен стил. Предизвикателен. Все пак трябва да внимава българския състезател с тези дълги крайници. Затова и, както и ти каза, много хубаво и бързо скъсява дистанцията и успява да не се удари. За разлика от своя опонент, който не му се получават много нещата, поне на този етап. Странен силно боксиране от швейцареца. Сега добре е тук. Прецени. Ето от близкия бой добре се справя Венсан Киркоров. Ето клинча пак помага на швейцареца. Сега на зъмника ми се чуваме пълно. Да, има проблем с протектора. Поизмори се швейцарица, тръгна да търси в този втори рунд повече клинч. Твърде рано според мен. Не е в най-добрата си форма, може би. Просто може би не може да издържи на темпото на Венсан. Да, Киркоров непрекъснато снове. Сега недоволстваше от нещо Микел Пали. Да, много наведе главата си Микел Пали. Да, получи вече няколко неофициални забележки. Да, наистина много бърз Венсан Киркоров. Трудно да успява съперника да държи с лявата ръка постоянно дистанцията, използва тази бърза негова ръка. А с това свое постоянно навеждане, мисля, че е време да получи официално предупреждение от рефера Валери Пастухов. Микел Пали от Швейцария. Ето сега отново неофициална забележка обаче към него. Определено не му носи полза, когато навежда главата си, тъй като получава и веднага удар, така че и може би един вид защитен механизъм. А тук неприятно виждаме сега, може би, и така ми се стори аркада, поне кръв по веждата на някой от тези Венсан Киркоров. Клинчове може би по-скоро с главата си, като да влиза. Доста опасно може да е наистина. Ето виждаме. Се надяваме, че не е нищо сериозно, тъй като до момента си води и то убедително мача Венсан Киркоров. Да видим все как ще се справят с проблема медицинските лица. Обработват мястото. Челото е, да.
Киркоров гори от желание да продължи. Сега виждам аркада и на швейцареца. Така че тази среща, тя е доста сериозна. Тя е доста сериозна, да. И аз не мисля, че няма ще продължи. Ами това е плод на тези гмуркания, бих казал, на швейцареца Микел Пани. Не мисля, че ще рискува здравето на състезателите, но все пак това е решение на компетентните органи. Да, и аз мисля, че Микел Пани няма да може да продължи с тази аркада в този двубой. Наистина доста сериозно. Всъщност кръвта е била от него по тялото на Венсан Киркоров. Да, за съжаление няма може би да наблюдаваме три рунда в тази среща, но определено Венсан Киркоров е по-класният боксер. Да, нямаше нужда да си специалист, за да прецениш, че с такава аркада медицинските лица няма да допуснат лекара. Така че заради лекарска забрана сега ще бъде вдигната ръката на Венсан Киркоров, но мисля, че ще се съгласиш с мен. Определено бе по-добрия до момента от двамата. Напълно съм съгласна с теб, Венсан Киркоров си свърши много добре работата и съм убедена, че и в третия рунд би било така, би изглеждал по същия начин. Ядосва се сега, но да, виждате, доста голяма аркада на веждата на швейцарския боксер. Така че очакваме сега да узаконят и успеха на Венсан Киркоров. Заслужено. Да, чухме и точките. Голямо преимущество. 20-18, така ли, иначе... тримата. Да. Ето първи от братята Сенови, Боян Асенов. Чуваме вече по-силни овации в публиката. Да, това да уточним, че най-малкият брат от триото Асенови. Срещу него молдовеца Виктор Васула. Мисля, че и изпълнението на австралийските метал гиганти няма да го помогне в случая, познавайки какво може Боян Асенов. Но се надяваме обаче, че ще направят един здрав сблъсък.
И двамата са доста млади. Боян на 19, него е съперник на 20. Обаче отново чухме супер така впечатляваща статистика. Само 9 загуби за Боян Асенов от 200 мача. Наистина много добро развитие на Боян Асенов през последните години. Върви точно, насочи се и точно където трябва. Малко по-висок е обаче Виктор Васула. Е готово за начало на тази трета среща от третия кръг национална боксова лига ЕФБЕТ. За Диана Ямбол категорията е 60 кг. Добре ги различавате. По-нисък с белите гащета е най-малкият от братите Асено и Боян от местния клуб Априлец Бояджик. Срещу него Виктор Васула. Разбрахме, шампион на Молдова. Както и ти каза, по-висок. Но това въобще не затруднява пък Боян Асенов. Много подготвен е за противника си. С лекота успява да го намери. Започва с ниски удари, вдига след това. Някой много чисти апреката успя да пласира Боян Асенов в началото. Тук отново се цели ниско долу. Няма такива са указанията в типичния си така бърз и дебнещ стил. Да, започна даже да увисва тук вече молдовеца. Виждаме го да сменя и гарда. Търси пролуки. Много компактен е Боян Асенов. Аз лично много харесвам техния стил на Бояни на Даниил Асенови. Да, тази вечер ще видим и третия брат в пълен комплект. Отдавна не сме ги наблюдавали на гала. И Катин. Да, по-висок е, но въобще не използва ръстовото си превъзходство до момента молдовеца. Да, за сметка на това пък Боян влиза много близко в него и успява да атакува тялото му. Не виждаме обаче да се защитава молдовеца. Явно по нас се удари, сега отнесе един доста здрав в главата, голям откат. Ето още веднъж добре го изненада тук Боян. Минават ударите определено неговите. Докато аз поне в този първи минут не забелязах някакъв тежък удар от страна на Виктор Васула да е стигнал до целта. И освен личният си треньор, предполагам, че и кубинецът Арат е доста така внася интересни моменти в подготовката на нашите национали. Отново успя много да го проби, тежък да. Десен, да. Край на този първи рунд. Мисля, че е тотално предимство на втория на Еврошампионата от Владикавказ, Боян Асенов. Виждате го сега на вашите екрани. Много впечатляваща игра на Боян. Винаги много прибран, рязък, точен. Много умно играе. Не се хвърля на празно в атаки. Дано да видим това и в следващите рундове. Но определено аз мисля, че много по-голяма класа успяваме да видим, отколкото на молдовеца Виктор Васула. Много странно видяхме го да затваря очи даже тук между рундовете в почивката. Може би медитира. Начало на втори рунд, да видим сега нещо, дали ще има промяна в
тактическата постройка на Васула или отново Боян Селов ще си води матча, както го правиш и през първия рунд. Да, така се започва и втория. Добър тайминг има Боян Асенов и усеща точно кога да не се удара, за да попадне той където трябва. Да, е много внимателно, държи центъра, докато Молдовеца обикаля около въжетата и не успява да намери тази дистанция, да смени ъгъла. Да, до момента стремително чисто и двамата играят. Рефера Павел Павлов няма много намеси. Ето тук много... мисля, че трябва да чуем. Да. Добър десен крос, да. И ще изслуша сега отборяването Виктор Васула. Показва, че е готов. Определено бе изненадан тук. Страхотно чувство за дистанция на Боян. И наистина мисля, че си прави една много добра тренировка. Колкото да изглежда това. Самоуверено, но... не от класата на Боян Асенов, молдовеца. Все пак не можем да кажем, че Молдова е страна с някакви големи боксови традиции. Сега първа забележка и за Боян да вдигне главата малко и веднага, ето веднага след, видяхте, отново десен прав. Подлагаването на играта е много точен. Поразклати го. Още едно тежко ляво круше. Явно носи на бой, държи молдовеца. Сега видяхме, че малко вдигна гарда. След толкова отнесени удари. Много добър втори рунд за Боян Селнов. Мисля, че още по-убедително. Отново успешен удар, тръгвайки с задната си ръка. Ето, тук мисля, че трябва да има втори нокдаун. Аз не знам дали ще успее да продължи. Лично аз не виждам смисъл, но разбира се, рефера този, който преценява. Показва, че може да видим дали ще тръгне да го довърши сега. Или пък гонга ще спаси молдовеца. Тук чухме един десен напъркът. Успяхме да го чуем. Много добра работа на Боян Асенов в този рунд. Перфектен, абсолютно. И мисля, че и в третия едва ли ще има някаква промяна. И това, което по-скоро, както казах, една добра тренировка може да се направи Боян Селнов срещу този съперник, който така завидно проявява упорство да продължи два боя. Все пак трябва да го поздравим за това му решение, тъй като след тези две изслушани отброявания от рефера можеше и да се откаже. Да видим сега последните 3 минути какво ще ни предложат двамата. Не, да, играе си като котка с мишка Боян Асенов. Прави каквото си иска на ринга. Да, главата само, ето за втори път вече. Още една добра комбинация от страна на българския национал.
И вече бих могъл да кажа, че направо си бяга по ринга на Виктор Васулов. Търси спасение по ъглите. Много плахи атаки. Ако може въобще да ги наречем атаки от негова страна. Да, и Боян се принуди да свали гарда, за да го предизвика. Да се активизира малко. Да, обаче малко е притеснително с тази глава. Трета забележка от страна на рефера Павел Полонов към Боян Сенов. Още едно добро попадение. И мисля, че от това по-убедително едва ли може. Да, наистина доста убедителен е Боян Сенов. Ими целта на молдовеца е да завърши матча. Отново инкасира още един тежък десен. Е, да. Спасителен гонг за Виктор Васило от Молдова. Чуват и аплодисментите на публиката. Абсолютно. С класи бих казал Боян Асенов. Ще спечели тази среща в категория до 60 кг. За молдовеца остават полуките. Се надяваме, че някой от следващите срещи ще бъде по-равностойна до момента. Разлика в класите е голяма. Съдия на първи стол. 30 на 26. Съдия на втори стол. 30 на 25. Съдия на трети стол. 30 на 26. С 3 на 0 съдийски гласа. Пълно съдийско единодушие. Заслужени аплодисменти за Боян Асенов, който получи награда в случай 20 годишнината на боксов клуб Априлец Бояджик.